Здравейте, вие сте с предаването Без формат. Днес ми гостуват Ивомир Тимчев и Еми Стойчева от Академия Когиталност. Темата на днешното ни предаване – единение на наука и езотерика, магията на реалността. Здравейте и добре дошли. Много ми е приятно отново да ви посрещна в нашето студио. Нашите зрители ви познават прекрасно. И все пак нека да припомня в началото на нашия разговор какво е това когиталност. Здравейте най-напред. Здравейте. Когиталност, това е едно информационно поле, това е една мисловност, това е собствената ни мисловност, погледната в един по-глобален и мащабен план. Тоест не индивидуалната мисловност на всеки един от нас, а цялата глобална информационна заетост на всички ни едновременно. Това е... Заетост и свързаност. Много точно уточнение. Заетост и свързаност. Т.е. това е всичко, което е. И тук има едно малко уточнение такова, че информационност и свързаност са като взаимозаменяемост, като преливане на едното в другото. В този план на мисли теория от когиталността и самата когиталност е мисловност, но в теория от когиталността доказваме, че мисловността е и материя. Самата материя е мисловност и едното прелива в другото, в една неразривна, безкрайна връзка. Ако е редно да уточним за какво става дума, как едното се вплита в другото, можем, едното прелива в другото. Или едното прелива в другото, можем да погледнем ето тази лента, тя се нарича лента на Мьобиус. От едната страна на листа, ако се вижда на екрана, пише мисловност, а от другата страна пише материя. Но ако тръгнем от едната страна на мисловност и вървим само от едната страна, от началото до края, стигаме до материя и продължаваме нататъка, докато отново се върнем в мисловност. Тоест, погледнато в един по-глобален план, двете страни са всъщност не противоположности, а едно и също нещо. Или казано иначе, всички парадокси, които са всъщност противоположности, са едно и също. Могат да се помирят, т.е. могат да прелеят едно в друго и по този начин да открием, че добро и лошо няма, че плюс и минус няма и всичко е едно цяло. И сега, докато Еми разреже, за да видим дали това цяло разрязано на две, отново ще дава същото цяло и отново ще показва тази взаимосвързаност на мисловност и материя. Аз през това време... Тоест, за да го проверим на практика, дали дори когато го срежем, то ще си остане едно и ще е свързано или само ще бъде... В самата схема на това преливане, ето ако може да се види сега в близък план, срязано на две, то отново... Ето какво се получи. Става отново цяло. Едното прелива в другото. И ако сега го срежим още на две, сега можем да го срежем. Което е идеята, те започват да се получават кръгче, в кръгчето, в кръгчето и така нататък до една пълна обща гама, която пълна обща гама всъщност погледната отстрани изглежда като цветето на живота. В основата на нулевата точка или Хиггс бозона или когиталната частица, за която говорим, когиталността като такава, е всъщност точно това. Колкото и пъти да я разделим, тя все се превръща в едно цяло и едното прелива в другото, като в същото време тя е и самото раждане, проявление на самата материя. И едното е другото и прелива в него в един безкраен кръговрат. Постоянен без начало, без край. В този план на мисли, погледнато от нашата холограмна гледна точка, смърт има ли? Няма. Защото смъртта и живота са едно и също нещо, едното прилива в другото. Едното прилива в другото. И това е красотата на когиталността. След като няма смърт, след като няма... Завърши, край на нещо. Край на нещо,
Много интересно е да разгледаме дори една такава хумористична, един такъв хумористичен поглед върху нещата. Две бебета в корема на мама си говорят, абе извинявай много ти, как смяташ, дали съществува живот след раждането? Ти лут ли си? Как ще има живот след раждането? Та ние се храним от пъпната връв. Как така? Колко ще да е дълга тая пъпна връв, че да стигне? Да може да ни изхрани. Ами, нали все пак сме в корема на мама? Мама ли, че ти виждал ли си я? Еми, нали така казват, а ти виждал ли си я или тя не съществува? И освен това, ще ти дам един последен кос в моя полза. Би ли ми казал, всеки, който е излязал от тук, що не се е върнал, за да каже, кво е от другата страна? Тоест, аз съм категоричен, няма живот след раждането. Цялата тази хумористична интерпретация ни дава смисъла на това преливане, на едното, как преминава в другото. И е въпрос на гледна точка, как ще оценим мисловността и материята. В крайна сметка, стигаме до един извод, че всичко е енергия. И в този план на мисли вече тази енергия можем да я разгледаме по няколко начина. Движението на самата енергия около тази нулева точка създава гравитация, гравитационно поле, бутилка на Клайн, която е формирана на база движението около тая нулева точка и преминаването на едното в другото. Погледната бутилката на Клайн отдолу, тя прилича на тороидно поле, което тороидно поле всъщност обяснява и М-теорията или струнната теория, което от само себе си пък означава, че М-теорията се явява частен случай. В цялата тази схема, за какво почваме да говорим? Ако имаме една точка в пълен покой, времето при нея клони към безкрайност, т.е. тя ще знае всичко. Цялата тази енергия, събрана в тази нулева точка, за което сме говорили и в миналите предавания, изведнъж тръгва да вибрира, да се движи. Точно тогава се проявяват така наречените гравитационни вълни и протонни полета. И тук вече започваме да балансираме в двата края на тая безкрайност. Точно гравитационните вълни и протонните полета. И това, което наскоро доказаха, само преди около 10-15 дни, са точно наличието на такива гравитационни вълни около черните дупки. А всъщност черните дупки са точно когитална частица или нулева точка, за която говорим. В цялата тази схема се получава, че гравитационните вълни и протонните полета просто преливат едно в друго и образуват тая постоянна взаимосвързаност и преминаване на едното в другото. На информация в материя и на материя в информация. И тук е красотата на цялото това нещо, защото когато тръгнем в тая посока да мислим, в един момент стигаме до простичък извод, че ние с мисълта си творим света около нас. Това накратко е всичко онова, което бяхме предали в предишните наши предавания. Точно така, но от тук нататък имаме малко развитие. На практика, при 10 на минус 42 секунда след първоначалното дори завъртане на нулевата точка, се получава гравитация, но заедно с това нещо се получава и протонно поле. Т.е. получава за хем привличане гравитация, хем отблъскване, което е протонно поле. И те двете започват балансирано да създават самата материя. Вече имаме дуалност. Т.е. цялото като една информация, като едно информационно поле, изведнъж при движението се проявява като дуалност, като привличане и отблъскване, като за и против, като плюс и минус. Като ден и нощ, като черно и бяло, като всеки един парадокс и дуалност в същото време в нашия свят. Двата края на едно и също нещо. И едното прелива в другото, точно по същия начин. И в този план на мисли, ако тръгнем да разглеждаме доброто и лошото, има ли добро и лошо? Не, няма, едното прелива в другото. Абсолютно вярно. И в този план продължаваме
да вървим в тая посока. Ами тогава откъде дойде гравитацията? От самото движение. Веднага имаме и привличане, и отблъскване. В целия този план на привличане и на отблъскване на движение около нулата, ние започваме да получаваме различни скорости на движение около нулата, с което имаме и различни проявления. Цялата тази енергия се проявява, за да допълни знание за елементите на незнание. Това го споменахме в предните ни предавания. Като тук е много важен въпрос, е, че реално какво си представяме под движение? Обикновено движението за нас е преминаване от едно място в друго. В случая движението е просто трептене. Вибрация. Трептене непрестанно, вибрация около нулевата точка. И заради това ние сме непрестанно свързани с нея и ние сме самата нея, самата тази нулева точка. Защото ти никога не я напускаш като някаква връзка, която да трябва да държиш. И тъй като там пространство и време няма, ако умрем и 3 милиарда седим, 3 милиарда години седим в нулевата точка, времето там клони към безкрайност. Чудесно. Тогава за колко време ще мина 3 милиарда години? За един миг. Колко време сме стояли там? Тоест, колко време ще сме мъртви? Един миг. Всъщност този миг клони към нула. И тогава къде е смъртта? Оттам нататъка почва отново приливане на едното в другото и проявление на дуалността като такава, като материя. Как точно самата материя преминава една в друга? Това вече е един въпрос, който е малко по-задълбочен от гледна точка на енергийния план, в който ние говорим. Защото движението вътре в бутилката на Клайн се извършва точно по една такава безкрайна линия. Въпросът обаче, който съществува в този един момент, е, че при преминаването на самата бутилка на Клайн сама през себе си, на енергията сама през себе си, се образуват дифракционни решетки, през които енергията се обръща с хастара навън. И точно това пък беше доказано от един учен, Антон Цайлингер, още 99-та година, как когато една молекула премине през дифракционна решетка, тя от другата страна има поведение на вълна. Малко след това отново се превръща в материя. Тоест преплитането между протонно поле и гравитация е в постоянен взаимосвързан кръговрат, който е безконечен, безкраен. По същия начин и ние сме свързани с самата енергия и с енергийния си план, така да го кажа, в един безкраен постоянен кръговрат. Оттам нататъка филтрациите, за които ще говорим малко по-късно, са спирачката ни към това информационно поле. Добре, след като знаем вече какво е материята и знаем, че един електрон се превръща в частица, когато някой го наблюдава, как тогава се материализира нашия свят? Точно това е най-красивото нещо. Там говорим вече за протонни полета. И тук вече мога да вплета в цялата тая ситуация по най-простичкия начин митохондриите в човешкия организъм. Защо? Защото при митохондриите вътре в клетката се получава така, че при мембраната на самите митохондрии водата, която е в организма, бива разградена като при електролиза. Да. На водород и кислород. Кислорода отива за целия организъм, за самия живот. А водорода, тъй като съдържа един протон и един електрон, електрона бива привлечен от желязото, хемоглобина в кръвта. И тъй като желязото има променяща се валентност 0, 2, 3, 6, постоянното променяне на валентността на желязото кара електрона да се върти с бясна скорост около... Да обикаля около самото ядро на желязото, като по този начин се получава един огромен колайдер. Ти си го представи, започва първо много бавно да се движи, хоп, завихря се, започва се по-бързо, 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 по-бързо и това справи цяла една електроцентрала. Оттам нататък учените казват, че това е захранването на целия ни организъм с енергия и че това са митохондриите. В същото време в една митохондрия има около 600 такива електроцентрали. Протончетата обаче от тези водородни атоми
остават във въздуха. Те остават никъде. Всъщност митохондрията ги излъчва като протонно поле и през кръвоносните съдове ние вече говорим за наличие на протонно поле вътре в кръвоносната система. Това протонно поле, което минава през кръвоносната система, прави така, че кръвта да се движи равномерно, без да се задържа по стените на самата кръвоносна система. И това всички медици и биолози го знаят, само че до сега обяснение няма. Точно протонното поле е това, което кара да няма триене между кръвните телца, кръвта и самите стени. И самия поток да тече свободно и да може да осъществява всичките си функции. Като тук къде е интересният момент? Знаем, че сърцето е нещо, което направлява целия кръвен поток. И знаеш ли колко митохондрии има в самото сърце? Колко? 2/3 от тези, които са на целия ни организъм. Защо са концентрирани там? Точно тогава говорим за това сърдечно излъчване. За силата на сърдечното излъчване. Емоцията. И оттам нататъка идват пък следните моменти. Колко е силата на самото протонно поле? 15 милиона волта. За каква сила говорим? Цялото това протонно поле, като се ускори по правата част на ръката, точно там, където се завърта кръвоносната ни система. Тоест, където имаме най-остър завой, така да си го представим. Бихме могли да отделим това протонно поле от самата кръвоносна система. И тогава, ако насочим ръка към даден предмет, тъй като той няма да промени протонното си поле, а ние можем да го регулираме, в този план предметът ще се премести. Това са 15 милиона волта. Тоест, какво представлява една чаша да я бутнеш? На това му казваме телекинеза. Ами ако насочим същото това протонно поле надолу към земята, понеже земята няма да промени протонното си поле, а ние ще го увеличим, в този момент почваме да се издигаме. На това му казваме левитация. Той има някаква връзка с филтрацията и околната среда? Има връзка, тъй като по принцип същото протонно поле ние го излъчваме и от очите. Тук също се обръщат кръвоносните съдове. И когато погледнем към дадена вълнова структура, всъщност ние я обличаме в протонно поле и именно поради тая причина електрона от вълна, когато има наблюдател, се превръща в частица. Точно тази схемичка определя и реализацията на нашия свят. Каквото поглеждам и си помисля, то бива реализирано. И оттам внимавай какво си пожелаваш, защото то се случва. В процеса, който ние изграждаме, хем ние творим света, хем в същото време почваме да казваме, че света определя как мислим. Нашето мислене. Хем ние го творим, хем света определя нашето мислене. Ето отново същата лентичка. И едното прелива в другото. Взаимосвързани са нещата. От всякъде те са взаимно свързани. И в крайна сметка, ние в цялата тая посока можем ли с нашето протонно поле да подпомагаме всяко едно друго около нас? Значи, тук идва връзката между така наречената езотерика и наука. Насочено протонното поле и излъчено, някои му казват рейки. Рей излъчвам, ки жизнена енергия. Всъщност протонното лекуване, поле. Какво означава рейки? Лекуване с жизнена енергия. На жизнена енергия. Това е. Ама тай чи. Тай излъчвам, чи жизнена енергия. Тогава, какво е тай чи? Същото. А какво е цигун? Ци жизнена енергия, гун движение. Абсолютно същото. Е тогава можем ли ние всъщност да работим с тая жизнена енергия и да я претворяваме. И ако ми позволиш лукса, ще демонстрираме нещо, което е много ефективно. Разбира се, и да. Всички ще могат да го ползват. Ако зрителите сега си сложат ръцете покрай тялото, пробвай освободят... Пробвай ти, Крис. Ще можеш да го усетиш. Освободят китките
и започваш леко да пулсираш около ръката, докато усетиш лека съпротива. Ако трябва, затвори си очите и то в един момент се усеща лека съпротива. И сега, точно в този момент, аз ще помоля протонното поле на всички зрители и твоето изведнъж да се усили максимално. И ти изведнъж ще усетиш. Е, това пак е работа с мисълта. Всъщност, това е. Аз нищо не правя. И всички зрители също си усетят как изведнъж тая енергия става като силиконова топка. Почваш да я... Като мравичкане и все едно те лек ток преминава през ръцете ти. Колко е просто. Обаче същата тая енергия, насочена, да речем, към тялото на човек, може да помогне за неговото излекуване, тъй като тя се нарича жизнена енергия, ама всъщност това определя и нашия свят. В цялата тая схема къде седат разликите между езотерика и наука? Никъде. Няма. И какъв е смисъл да ги наименуваме с различни имена? Това са едно и също. Те са едно и също. Иво даде примера с рейки, тайчи, цигун. Без значение как ще го наречем. И дали ще говорим за езотерика и отделните и направления, или за наука и нейното деление на биология, химия, физика и така нататък. На практика всичко е едно. Всичко е енергия. И ти, когато влизаш вътре в нея, защото ти си тя, няма как да се разделиш, ти знаеш за това е единение. Един е ние. И ето как едното прилива в другото. Ето как ни се получава връзката на нас с източник. Тогава ние кои сме? Ако всички ние трептим около източника, всеки един от нас, излиза, че всеки един от нас е източник. Тоест, самия източник. Къде е Бога? Ти, той, тя, всеки един зрител е всъщност и източника, и незнанието на този източник. По какъв друг начин можем да прилагаме протонните полета? Къде и как? Протонните полета могат да бъдат използвани в това да сътворяваме органи, да лекуваме по този начин, да градим нещо, тъй като ние самите сме една обикновена холограма. Това вече го показвахме в предишните ни предавания. Ако това топченце, което се вижда тук, като холограмно проявление и сега не можем да го пипнем, има и протонно защитно поле, изведнъж се окаже, че то всъщност е материално. И ето това наричаме материя. Светлина задържана в определен образ, в определено поле. И защитена от това поле. Ако всъщност не може да премине, ти ще мислиш, че е абсолютно истинско. Ако имаш усещането за мекота, както това е едно пухкаво топче. Ако там имаше поле, което ти създава илюзията за пухкавост, ти имаш истинско топче и как ще го различиш? Никак. А вече има такива холограми, които правят с истинско поле, което им създават, и хората не могат да различат една топка от друга топка. Или електронните игри, които по принцип ръката ти прави така, пък ти си мислиш, че галиш коти. Да. Защото вътре в ръката е електронните импулси, които се създават върху сензорите на ръката. Ти създават усещане, че... Ти създават усещането, т.е. един вид лъжи мозъка. Ами тогава къде е материята, ако не е в мозъка? Ето това е красотата на протонното поле. Но това протонно поле, то е както вътре в нас, така и във всеки един предмет. Всички ние сме изградени от едно и също нещо. Информационно поле с неговата защитна обвивка, протонното поле. И това е красотата както на информационното поле, така и на нашата реалност. Защото примерът, дето, който даде Иво с котето, на практика всеки един миг в нашия живот е магия. Защото ти взаимодействаш с тези полета и имаш толкова реалната илюзия, реална илюзия, за това, че наистина го правиш, че ти... Всеки един твой миг е магия. Всяко едно докосване до чашата, отпиването на глътка вода, това да вдишаш дори въздух, това вече е магията. Защото се случва всъщност в твоя мозък. Всичко се случва в нашата глава. На практика е точно това. И оттам идва и прословутата велика мисъл, всичко е илюзия.
да използваме по най-добрия начин. Това е. Идеята е какво ще си пожелаем, за да го използваме по най-добрия начин. И в този план на мисли, ако си представим как се движи едно фотонче, то се движи един път по спирала, втори път с намаляне на амплитудата, т.е. става вретеновидно и на всичкото отгоре почва да пулсира като се събира ту навън, като навътре. Цялата тая схема на движение можем да изобразим с числа, цифри, нули, единици. Ако ние изобразим с числа, цифри, нули и единици, всъщност движението на самата светлина можем да я покажем с нули и единици. И тъй като в нулевото пространство винаги се проявяват двойка, привличане и отблъскване, всъщност всичките вълнички и на светлината ще бъдат винаги по две, т.е. двойна спирала. Оттам идва и ДНК. Двойната спирала светлина като нули и единици са все едно образуване на постоянни дифракционни решетки, които се движат една спрямо друга. Тоест преплитане на полета. Отново. Но когато тези полета започват да се преплитат и има движение между двете решетки, изведнъж всъщност статичните, иначе зададени информационни картини, които са в тези решетки, когато се движат една спрямо друга, те започват да се движат и холограмите, които са вътре в тях. Точно поради тая причина изглежда, че ние като холограми всъщност можем да се движим. Че сме обемни, че имаме цвят и всичките останали характеристики. И тъй като пък всеки един от нас трепти със своя индивидуална частота, това автоматически пък означава, че всеки един от нас е индивидуален и уникален. И повторение няма. Няма две еднакви тревички, няма два еднакви атома или два еднакви електрона. И ако завибрираме по един и същи начин с една топка тук в тази част на пространството и в тази, и ударим с един камертон тази топка, тя ще звъни по един начин, но заради околните частици нейната частота ще е малко по-различна от частотата на тази топка, тъй като всяка една частица има индивидуален и уникален частотен диапазон. И ако на тази топка зададем частотата на другата топка, тази топка спира съществуването си в тази част на пространството и изведнъж се прехвърля тука. На това му казваме телепортация. И ето го принципа и на телепортирането. Всъщност ние преместваме светлина, като я задържаме в протонното поле на друга област. Това е. Като при това трептим по съответния начин. Тоест, ако ти желаеш да се преместиш в паралелната реалност на щастието, ти просто е нужно да започнеш да трептиш. Да вибрираш на тази частота. На частота щастие. И когато ти започнеш да трептиш на частота щастие, изведнъж всички други частотни характеристики отпадат. И изведнъж ти си променен, все едно не знаеш откъде е дошло. Това идва от тук, ментално. Точно без така. Мисълта. Как се настройваш на тази частота? Какво използваш? Използваш мисълта собствената си, филтрация и мисълта си и връзката с източника или с информационното поле, за което говорихме. Три в едно. Или Светата Троица. Ако ти филтрираш това, което виждаш, всъщност ти и когато излъчваш протонно поле, пак го филтрираш. И ако си казваш, Боже, тоя свят... Колко е несправедлив. Или гаден. И изведнъж света става несправедлив и гаден. И ти виждаш потвърждение за това непрекъснато. Непрекъснато. Ако обаче ти вибрираш на чистота, тоя свят е прекрасен. И ние сме свръхщастливи. И можем всичко. И изведнъж започваш да можеш изведнъж, всичко. Изведнъж, колко време трябва това изведнъж? Прекуси ли 3 месеца? Въпрос на тренировка и настройка на мозъка, като изчистваме част от филтрациите. И ако окото, което съдържа вътреочна течност, му зададем частота червен код и след това искаме да прочетем някакъв текст,
ние ще виждаме всичко, освен червеното. И затова говорим за възприета информация, защото това е информацията, която ти приемаш и смяташ, че е истинската. Само, че не виждаш собствения си филтър, който си залепила сама за себе си. Тоест, ако ти смяташ, че света е гаден, аз ти казвам, махни си червения филтър, а ти почваш да ме убеждаваш. Не бе, Ивомире, аз не виждам червеното. Абе, махни си червения филтър. Абе, няма такъв червен филтър. Няма такъв червен филтър, аз не виждам червено. Помогни ми да видя червено. Е, добре, де, махни си червения филтър. Ама аз нямам червен филтър. Аз не виждам червен. И тогава света става сиво, ад, беда, печал. Печал, страшно. А всъщност, ако махнеш филтъра, изведнъж разбираш, че това е красиво. Радост, победа и печалба. И безстрашен. Иво, Еми, много ви благодаря за този разговор. Ще го продължим в следващото предаване. Това беше всичко от днешния Без формат. Останете с ETV и до следващия Без формат.